Значи искаш да танцуваш? Тогава се учи от най-добрите. Малките титани ще ти покажат как да правиш отхапване. Мумиен трус. И желе пупа. Научи всичките им щури движения. Стъпка по грешна стъпка. Раздвижи краката си с титаните в Малки титани в готовност за танцово парти. Очакват те и нови епизоди. Днес от 16:35 само по Cartoon Network. Ние заслужаваме.